Истината е, че винаги сме давали. Винаги сме били играчи. Започнахме още преди 30 години. Много зали, отговорна игра. И знаете ли кое е единственото нещо, което не променихме? Да, това ме. Луксозни автомобили. Давали сме. Спортни зверове. Разбира се, че сме давали. Специални подаръци по специални поводи. Моля ти се, брат. Милиони в кеш. Сега ще се обиждаме ли с тебе? Толкова сме давали, че и калкулаторите на НАСА не могат да ги сметнат. Сега ще ви дадем още повече. Следващите месеци повече милиони. Но този път всичко ще е само в кеш. Това, което истинските играчи искат. Кеш. Защото това се търси на пазара. Пара, брат. Пара. Без излишни глупости. Фри спинс, фри бетс. Даваме. Подаръци в кеш. Кешбек, моля. Даваме кеш. Даже сме снимали с човек печелил кеш. А сега внимавай. Да, ние обичаме да даваме, но също така обичаме и да играем, тъй като знаем, че животът е игра. А ние сме играчите в нея. WinBet. Вече играеш.